специално издание за зрителите на Свободна трибуна Алтернатива. Един разговор с Душко Дитрих II, краля на клошарите, за липсата на адекватна социална политика в България и за необходимостта от такава. Значи, как го виждаш въпроса? Какво, ако имаше вълшебна пръчка, какво би направил, за да може вашето брата да не страда така зимните месеци? Може да разкажеш в момента къде си се приотил и така. Нашият брат е много така нестабилен въобще, в много неща, нито за работа, нито за живеене, нито домове. Ако погледнем реално, много къщи пустеят, много имоти пустеят, руши се, обира се от някои мъркави другари, братя и така нататък, малко по съдба, които ни са. Но лошото е, че няма кой да се вземе. Уж има някаква организация, нали? Но тази организация въобще като че ли отиват малко така като фиданки и после стават доста така балабанки, да кажем. И това е. Но не са гледа на нашето брата както трябва. Не като в други страни съм слушал, че ги издирват, намират ги. За приютите да не говорим, защото приютите са нож с две острията. Там стават побоища, дори стига се до убийства, кражби. Въобще много труден въпрос. Няма стабилност в всяко едно поприще. Ако има, нали, някакво перо, нещо от държавата да помисли за тези хора, нещо да им създаде, нали, ако не е работа, поне някакви такива ми облаги, т.е. или не облаги, ми по-право някакви места за живеене, някаква работа. Екзистенц минимум. Екзистенц минимум. Някакви минимални средства, с които тези хора да се съществуват. Колкото дет се казва да живеят. Миналата година баща и синът почина, замръзна. Къде стана това? Тук в дясно от камерата сега, понеже така, зад захарна фабрика. Да. Другия мост е този. И замръзна момчето на 36-7 години. Няма момче, но това е. Има сега и хора, които, нали, са по-късно излезли на улицата. Има и хора, като мен, са от малки по улицата. Така че на всичко съм се нагледал. И се съм молил, и се съм искал, и съм парадирал, че не е най-важно човек само да е отвънка. Трябва да има добро сърце. Който имал добро сърце, винаги е имал и пак са помагали на хората. Но човек е човек не само когато е на път, но винаги трябва да помогне на другия, каквото може. Може би заради това и кармата ми е такава, че се страдам и страданията си в мене. Хода, ако някаква частна организация, ако се създаде някаква фондация, която да не да осигурява някакви групови приюти, където, както каза, стават престъпления, там кражби, а просто организация, ако се създаде, която да осигурява самостоятелно жилище на всеки един бездомен човек, мисля, че това е добро решение. Това е много добро, отлично решение, но едва ли ще се вземе някой, ако няма някакви субсидии от държавата или от вънка, от някакви други организации. Всъщност, това е доста труден въпрос. Големият проблем с приютите е, че там липсва самостоятелност и човек не е сигурен, когато постъпи не, там. Никой, слагат едни при други, смесено е, няма никаква стабилност. Там е въобще. Храната по същия начин. Човек не може да се храни. Сам не, трябва не, да не. Бъде в компанията на хора, които не познава. Да. Не само, че не ги познава. Няма характерите да си знаят. Всеки е различен. Да. Почват едни дразги. Има една несигурност. Пълна несигурност. Просто няма начин. Постоянно се върху на штрек. Тоест, ако се създаде някаква фондация, частна или... Нали, сега колкото знам, само има в другите страни има само църквата католическата и тя само за едни храни, нали, и тук те ме помагат, но и те не могат цял свят или Европа, пък амо ли България, да обходят и да, така, да и помогнат.
Докато нашата църква, православната или която и да е друга, въобще няма никакъв помощ, никой... Въобще дори не събират по затвори и по училища за молитви и такива. Говорим и с вярата, преди всичко е вярата. Еби църквите, аз доколкото знам, имат някакви изисквания. Тук става просто за една безусловна организация, която да не изисква да си вярваш ти леди какъв си, просто да ти предлага, защото искаш, а не защото, да кажем, си християнин или мисюлманин, да, да, или католик. Доста е трудно в този случай. Много от хората, ако рекат някой, иска някой да го направи, това ще бъде само с комерциална цел. Ами може би, ако има някакъв обществен мониторинг, така хората, ако наблюдават, ако е под контрола на обществото тая фондация, няма да има злоупотреби. Защото... Може би, но едва ли не. Много е труден въпрос. Не вярваш една фондация да реши този проблем. Могат някои господа да се строят хотели, да се купуват апартаменти по 2-3 и на морето, и в страната. Могат острови да се купуват, но за нашия брата бедняка, който дори да има, нали, дет се казва една барачка там, колкото да се постанови да изкара зимата. Аз не виждам какво лошо има в тези хора, след като особено и за мен, като писаха 2016 година, 9 ноември, че съм узурпирал, тероризирал и терористи ме изкараха целият квартал покрай втори район на град Плоди. Отгоре на това и не знам вече какво не съм направил. И това е най-интересно, че тия хора така си пишат, без да има някаква истина. Ами аз мисля, че пресата по принцип така в голямата си част в България, а и по целия свят, както и медиите, не са независими. Те изпълняват поръчки срещу пари. Аз така си мисля. Аз искам да се чуя по цял свят, че не обичам лъжата. Истината и винаги истината. Никога не съм отрал, никога не съм изнасилил, никога не съм излъгал. Нямам такива неща. Но има и такива хора, които им пречат, може би, за да могат да лапят някой фото залък или някой голям пай в пари. Ами аз се погледнах тази статия за тебе. Те сякаш се опитват да те демонизират тебе, нали? За... Не, от дявола ме скарат по-черен. Аз това не... А ти всъщност си жертва на алчността на свръхбогатите хора в световен мащаб. Понеже докато има свръхбогати, винаги ще има хора, които са бездомни. Никога няма да има адекватна социална политика. На мен ми е чудно, че май доста вече започват да обедняват и те, защото аз, например, мога навсякъде да съм. И няма за какво да мисли да плаче, да ме е страх. А пък те живеят под страх постоянно. Особено за парици, пък те няма да ги занесат там, където отиват. Очевидно, общността е най-големия проблем на човечеството. Такива хора като Душко страдат. Това беше специално излъчване на Свободна трибуна Алтернатива. Благодаря за вниманието.